Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео, където днес ще игнорирам и ще дразня баба и ще й се пречкам 3 дни подред. И представете ли си 3 дни човек? И така, нека да започваме видеото. Тя в момента не знам къде е, сигурно в банята. И след малко започвам. Ще я побъркам. Ако не дойде, то половината ще го изрежа. Защото... Чакай, само искала да... Такова. Айде. Само да дойде. Мими са да ходи до туалетна. Ма после. Ух, хора. Дано дойде, защото... Миши, отивам на магазина. Отивам на магазина, ще искаш ли нещо да ти купя? Тебе питам. Искаш ли? Кой искаш? Ще купя на мен си път на тебе. Пустим сега. Не ми отговаряш какво да правя. Отивам да напазарувам едно хубаво и нещо няма ти донеса да знаеш, що ми отговаряш. Тръгвам. Последната питам. И си оправи стаята. Погледни как си я разхвърлял. Чуваш ли ме? На тебе говори, бе. Бе, какви са тия твоите уши, не знам. Уши чуваш ли, не чуваш ли? Искам стаята да си оправиш. Е, сега до 15 минути се връщам, искам стаята да е оправена. Изобщо няма ти помогна. Всичко искам да оправиш. Минаха не знам колко минути вече, но мина доста време. Така че... Секунда, хора. Извинете хора, за малко се изключили, защото имахме технически проблем с тон колоните. И също така много ми се ходеше до туалетна. И ходих. Наистина много ми се ходеше и отидох. И така. Бабичката ми простира дрехи отвънка, да, и сега мисля, че ще дойде, защото минаха доста минути, някъде към 10. Оф, значи, тон колони трябва да ги оправя, защото не знам, не тръгваха. Поставам. Ти кога ще се оправиш леглото, бе? И не само леглото, ми стаята. Удиви като че не знам на кого казах. Казах ти, връщам се след 15 минути и искам да се оправиш стаята. Ей, това момченце, значи... Не знам какво да кажа. Какъв си такъв, не знам, винаги разхвърлиш. Ух, викай си тара-тара. Това няма да го търпя. Следващия път ще лиш, какво ще се случи. Аз първо взях. Напукли ми правиш? Напукли ми правиш? Мама!
И сега не мога нищо да продумам. Абе, спри се, бе! Непрекъснато ме лазиш по нервите. Стига ги дърпате и пердета, скъса ги! Чуваш ли, какво ти казваш? Не мога да чуя, намали го веднага. Намали го! Намали го! Абе! Намали го, бе! Ще оглуши, да знаеш, от тая твоята музика. Искам да станеш, да си оправиш дега. Хайди! Не ми сагай! Ама така в нас! Ако ти направя моята първа дама, само знай, трябва да си майстор на игрищите. А не я салама. Ух, как ма заболя! Тя по принцип не е така. Няма да разхвърляш, момченце. Оя! Чуваш ли? Още 5 минути ще да потрае. Отивай си оправи леглото. Чуваш ли какво ти казвам? Ще кажа... Знаеш колко работа имам? Знаеш ли? Ма ти ми са... Ще представиш ли? Ще представиш ли? Питам! Виж, не знаеш колко работа имам? Слушай! Ядосваш ме? Абе, ще ме събориш, бе? Ще ме събориш. Отивам да кажа на дядо ти. На дядо ти отивам. Отивам да кажа на дядо ти. Я надуй. Продължаваме се така. Да. Хора, промяна в плана сега. Няма промяна, обаче сега ще направя още един пранк. Смисъл, ще й дам една чаша вода и съм сипала сол в нея, така не знам, просто ми хрумна. И сега ще й дам, обаче няма да й говоря.
Аз преди малко спрях видеото, защото тя дойде. Обаче